Здравейте, прекрасни хора! В миналия лайф едно от нашите момичета ми написал долу в коментарите един много ключов въпрос, който смятам, че наистина е много важен за всеки от нас и който почти на всеки от нашите живи семинари дискутираме. Очевидно това е тема, която ви вълнува, това е тема, която ви вълнува и мен много пъти, дори и в момента. И ми се иска да хвърли малко светлина по нея. Момичето беше казал така: как да спася моята приятелка? Кажете ми как да спася моята приятелка, като тя не иска да върви по правия път. Когато човек тръгне по пътя си, когато човек открие своя път, когато човек намери своята вярна посока или посоката, която е вярна за него, той започва наистина да усеща тоталната промяна на живота си. И тогава, естествено, че първи инстинкт, който идва, е да помогне, да посочи този път, да го покаже на другите хора, особено на близките, на тези, за които много го е грижа. Много често обаче той среща една абсолютна стена и започва да се чуди откъде трябва да мине, откъде трябва да заобиколи тая стена. Понякога се опитва да я прескочи, колкото и висока да е тя. Понякога се опитва да я заобиколи, колкото и дълго време да ме отнеме. Има едни хора, между другото аз съм била от тези хора, които буквално са тръгвали да копаят под стената, така че само и само да намерят пролука към човека, за да му спестят болката, през която преминава. Дали въобще е възможно това? Дали въобще е възможно да спестим болката на човека и дали е нужно да я спестяваме? Ето това е, за което ще си говорим в днешния лайв, защото много от нас, добрите хора, това е първият инстинкт да тръгнеш и да спасяваш. Обаче, дали човека има нужда от спасяване? Защото понякога човек има нужда да мине през своята болка, за да може да се трансформира, за да може тя да го провокира, тя да го научи да потърси пътя. Болката е един от най-големите учители. И ако се завърнеш назад в твоя път, ще откриеш, че болката е била двигателя на твоята трансформация, болката в някакъв аспект. При мен се случи по същия начин. И какво правиш ти, когато искаш да спестиш болката на някой друг? Всъщност ти му пречиш да преживее своя катарзис, да преживее своята трансформация. Болката е велик учител. Тя е огромен двигател за човека. И понякога човек наистина има нужда да преживее огромна болка, да се самонаранява и да продължава в същия път, за да може именно тази огромна болка да му посочи правилния път и да го провокира да търси. Ето това е ключа. Човека, който ти се опитваш да спасяваш, той най-вероятно не търси. Той най-вероятно няма потребност да променя нещо в живота си, защото в момента му е уютно. Защото в момента той си е легнал удобно на легълцето, което си е оформил, и той няма нужда да бъде спасяван. Спасителя обаче има нужда да бъде спасител, защото той по този начин, всъщност, какво правиш, когато ти спасяваш някого? Какви сигнали изпращаш към човека, когато ти тръгваш да го спасяваш? Ти показваш на този човек, че той е неспособен да се справи със своя житейски път и със своите житейски проблеми. Всъщност ти, тръгвайки да спасяваш някого, ти подценяваш неговата способност да се справя със своя собствен живот. Забележи, своя собствен живот. И всъщност по този начин, подценявайки този човек, ти го правиш слаб. Какво се случва много често с всички нас, които сме тръгвали да спасяваме някой? Ние тръгваме да спасяваме някой, виждаме обаче, че той изобщо нищо не търси, той няма никаква нужда от нещата, които ние му предлагаме, искаме да му покажем. Ние обаче сме толкова решени да му помогнем, толкова много ни боли от неговата болка, че сме решили да продължим още и отново да го убеждаваме. След което, понеже човека няма кой знае какво желание, защото той просто нищо не търси. Ние се нарамваме, за да свършим неговата работа.
свършваме неговата работа един път, свършваме неговата работа втори път, защото започваме да негодуваме срещу това, че той не спира просто да лежи в удобното си легълце. Свършваме работа трети път, четвърти път, случвало ли ти се? И на петия път, когато вече истински ни омръзне от всичко това и не му свършим работата, този човек не само, че очаква ние да свършим неговата работа, той ни е сърдит, той ни обвинява за това, че не сме свършили неговата работа. И дзак, точно това са онези моменти, в които ти казваш: аз направих толкова много за този човек, а той е абсолютно неблагодарен. Тази реплика съм е чувала безброй много пъти. Аз направих толкова много, дадох всичко от себе си, раздадох сърцето си. Обаче този човек дори не ми благодари, той изобщо не оцени това, което направих, той е неблагодарен. Защо човека не го е оценил ли? Ами защото той не е поискал от теб да му помогнеш. Той не се е интересувал от твоето спасение, защото той не е чувствал, че има нужда да бъде спасен. И тук се получава един много интересен конфликт между много близки хора. Защото тези, които се опитваме да спасяваме, обикновено наистина са най-близките ни хора. Тия, за които ни пука. Тези, за които ни е грижа. И тогава, желайки да спасяваме, усещайки съпротивата на човека, човека от своя страна, който няма нужда да бъде спасяван, но усеща нашето припиране да го направим, започва да се получава една пропаст между нас. И тази пропаст малко по малко започва да расте. Пусни човека да мине през неговия път. Не го спасявай. Помагай му. Споделяй. Показвай му. Но не го спасявай. Идеята да спасиш някого означава, че го правиш слаб. Защото ти му показваш, че той не може сам да вземе живота си в ръце и да се справи със своя собствен живот. Много спасители има в момента около нас. И то спасители, които не са спасили себе си. Ако искаш истински да помогнеш на някой, ако искаш истински да подкрепиш някого, онова, което можеш да направиш за него, е да му дадеш своя личен пример. Колко спасители са спасили себе си? Колко спасители живеят това, за което говорят? Няма нужда да спасяваш никого и никого няма нужда от твоето спасение. Подкрепи човека в неговата болка. Дай му едно рамо в трудния път, по който върви. Помогни му да премине през този път. Помогни му да издържи тази болка и това изпитание, на което е подложен. Но не го спасявай и не поемай неговите житейски уроци, и не поемай неговата карма и не поемай неговата болка. Това са неговите учители. Това са неговите уроци. Ако искаш да помогнеш на някого, направи го с личния си пример. Какво се случва, когато човека види твоя растеж, види твоята промяна в живота? Ще дойде момент, когато през неговата болка, през неговия огън, който преживява, той сам ще дойде и ще те попита. Той сам ще усети нуждата от помощ. Тогава се хвърли и му помогни. Сподели, разкажи му какво си правил ти, подай му неща, които да чете, да гледа, да слуша. Помагай, когато човека е пожелал тази помощ. Другото наистина е вид агресия. Нека обаче да погледнем цялата тази ситуация от гледна точка на закона за привличането. От вибрационна гледна точка, или казано с други думи, да я погледнем на пеперуденият език. Да спасиш някого, това е абсолютно невъзможно. В чисто вибрационен аспект е невъзможно ти да извибрираш живота на някой друг. Всеки човек излъчва от себе си неговите вибрации и вибрациите, които излъчва от себе си, в зависимост от това каква е тяхната частота, привличат в неговия живот съответни случки, събития и неща. Ти не можеш да извибрираш вместо него. Ти не можеш да излъчваш сигнали към Вселената вместо него. Единственото, което можеш да направиш, е да вибрираш
твоите вибрации, твой живот, твоите емоции и твоите мисли. Не се опитвай да поемаш кармата на друг човек. Помагай. Хората имат нужда от подкрепа. Те имат нужда от помощ, те имат нужда от насока, те имат нужда понякога от приятелско рамо, на което да поплачат. Те имат нужда от една сигурна ръка, на която да се опрат. Но нямат нужда от спасител, повярвай ми. Енергията, с която тръгваш да спасяваш някого, сама по себе си го поставя вече в една много неизгодна позиция на слабост, на ауфтак, на слаба позиция, на слабо време. Така че, ако искаш да спасиш някого, ако искаш истински да му помогнеш, ако истински си загрижен за този човек, това, което можеш истински да му дадеш, е твоя личен пример, личния пример на промяната. Само думите няма да ти стигнат. Много често думите, които казват спасителите, те са кухи, те са лишени от смисловия багаж, който би трябвало да носят, защото ти не виждаш в спасителя проявлението на нещата, които той, за които той самия говори. И тогава думите стават кухи, стават лишени от смисъл, стават изпразнени от съдържание. Пример е онова, което учи, а не думите толкова. Думите са средството, с което да изразиш онова, което ти вече си преживя, онова, което ти вече си постигнал, онова, което е минало през твой опит. То е като с децата ни. Ние много се, така се опитваме да получаваме децата си с пръст, да им говорим с часове, едно нещо, което ние наричахме конско по наше време. Не знам дали сега децата имат такъв израз, но да ти четат конско беше едно много неприятно нещо. В същото време, думите, конското, то не върши работа. Примера на родителя е онова, което истински помага на детето. Така че, ако искаш да спасиш, или по-точно, както вече се разбрахме, да помогнеш някому, ако искаш да помогнеш на близък човек, ако искаш да помогнеш на някой, за който наистина много те е грижа, помогни първо на себе си, ама истински. Не само за това, че си сменил думите, които казваш, репликите, които казваш, постулатите, които рецитираш постоянно. Това няма да помогне. Ще помогне, когато човек види в теб истинската трансформация, истинската промяна. Не дей толкова да спасяваш. Помагай на себе си, помагай на човек, дай му рамо, но през твоята трансформация е истинската помощ, защото всеки човек, който вижда промяната в теб, аз съм уверена, че хората около тебе все повече наблюдават промяната в тебе и все повече ти я казват. Ето това е, с което ще им помогнеш истински много. Начина, по който твой живот, твоята вътрешна същност, твоето външно излъчване говорят на онзи, който е близък до теб. Защото близките ти хора, те те познават. И те може би са най-големите ти критици. И те виждат и първи ще забележат огромната промяна, която се случва в теб. Това е истинската помощ. Помогни на себе си. Спаси себе си и по този начин помогни на хората около теб. Сега, лекичко повдигни сърцето. Бавно и дълбоко вдишай. Вдишай живота. Почувствай как заедно с дъха го поканваш да навлезе вътре в теб. И почувствай, че заедно с този дъх влизаш и се вплиташ в началото на още един възхитителен, вълнуващ, вълшебен и много медено-меден ден. Такъв да е денят ти. До скоро!